Озгюр Гюнер, Осман Местав, Гюркан Чил и Исмаил Аслан от колежа Байрямич на университета 18 март Чанак Кале, Турция, избраха Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите за своята преподавателска мобилност по програма Еразъм Плюс. Те ще изнесат лекции пред студенти и ще имат срещи с ръководството и преподавателите на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите за обсъждане на бъдещи сътрудничества в областта на проектни и научно-изследователски дейности. Университетът 18 март е дългогодишен партньор на Висшето училище в разработване и изпълнение на партньорски проекти. Представители на двете институции имат многобройни съвместни участия в семинари и научни форуми. Как може да бъде възродена община Байрямич, която се намира на 70 км югоисточно от Чанаккале, представи на открита лекция Озгюр Гюнер. След като направи кратка характеристика на географските и природни дадености на региона, той представи резултатите от проучване, чиято цел е да набележи мерки за това как най-рационално да се използват наличните ресурси. Гюнер откри сходства в климата на Пловдив и Байрямич, подходящ за отглеждане на селскостопански култури. Хората тук показват изключителна гостоприемност, така че ние сме много благодарни, че присъстваме в университета. Аз живея в Байрамич, който е населяван от около 30 000 жители. Освен това е изключително богат на селско-стопански ресурси, плодородна земя, исторически ресурси. Всичко това е предпоставка за развитие на растениевъдство, животновъдство. Намеренията ми с това проучване са да покажа всъщност на хората всички налични ресурси на града и чрез това да мога да го направя по-привлекателен за посетители и също и за развитие на определени занаяти. Освен това е много важно да покажа на местните жители, т.е. които вече живеят там, но всъщност нямат чак такава представа за града, искам да им покажа тяхното наследство и всъщност какво богатство притежават, живейки в Байрамич. Целта на проучването е всъщност да допринесе за развитието на всички тези налични ресурси, било то горски, исторически, културни. Те са уникални сами по себе си, но може би това, което е най-уникално, е винопроизводството и също дървесното производство, защото има наличие на гори.